страхотно, приказно изпълнение. Браво! Цяло ми беше много трудно да се превъплатя в тази роля, да съм хипи. Ти умееш да си всеки път различна на сцената в своята артистична проява. Много ми хареса твоето изпълнение днес. Благодаря ти, Мария. Мога единствено само да танцувам около теб и около невероятния ти глас. Браво! Тази седмица изборът за Михаела е една от най-хубавите песни на Адел, Don't You Remember. When will I see you again? Михаела сама поиска да си я изпълни на пиано, свирейки. Това е риск и то голям. Но тя с доста голям инат подходи към това и аз съм склонна да вървя с нея. Тази песен се пее за края на една любов, но пък аз мога да кажа, че при мен е точно обратното. При мен началото на любовта те първо започва, защото съм влюбена. Всъщност съм влюбена в едно от момчетата от групата For You. Иван. Ами това всъщност е най-смешното, че аз никога не съм си представила, че точно с него ще ми се случат тия неща. Ами всичко започна супер на шега от хелуинския концерт на X-Factor, когато и двамата бяхме с Лещи. Той беше преобразен във върклак, аз бях преобразена в луда жена. И на шега започнахме да си казваме мъжа ми, жена ми, полещи. Започнахме да прекарваме повече време заедно и всъщност разбрахме, че ни е доста приятно. Определено, когато го видя, имам пеперутки в корема. Иван ме кара да се чувствам така, сякаш на земята няма, не съществува никой друг за мен, освен той. Не знам какво ще се случи за напред, може това да е най-голямата ми любов, кой знае. Но определено това е нещо, което ми дава крилата и свободата на сцената и това да излея цялата си душа на нея. Михаела Маринова. You love me.
Браво! Михайло е влюбена и щастлива. Както виждате, екс-фактор се ражда и любов. Браво и честито! Гласувайте за Михайла с СМС на 17412 за всички мобилни оператори. Ще започнем коментарите от Заки, защото все пак твоето гадже беше в неговия отбор. Абе, аз съм изтървал тази работа, да ви кажа честно. Той ни е за Алекс малко. Да, останах изненадан от това, което видях. Но, щоб се обичат младите... Браво! Михайла, с това свое изпълнение ти впери погледа си директно към финала. Много ми харесва. Браво. Благодаря ти. Любо. Михайло, това беше изпълнение, което мен лично ме остави без дъх. Исках да ръкопляскам на всяка фраза и не знам какви думи да намеря да ти кажа колко мъдро беше това изпълнение. Благодаря ти много. Пошен избор на песен, Саня. Прекрасна песен. Ти я пресъздаде чудесно. Много харесвам грамотни музиканти на сцената. Много ми хареса това, че запази самообладание, свири, пя. Чудесно. Това, което ми липсваше в изпълнението ти, беше широта на пеенето. Щеше ми се да чуя по-отворено пеене, което да не ми дава знак за някакъв вокален напън или за нещо, което стяга там и стиска и пречи. За първи път чувам това стиснато пеене горе и съм сигурна, че с Искра другия път ще го преодолеете. Благодаря. Михайла, ти със всеки път ставаш по-добра и по-добра и по-добра. И сега, когато те гледах на сцената, отново през главата ми мина като светкавица, как на къщата на съдите Джеймс Артър дойде при мене, сръчка ме, ама брутално, бързо и каза: "Ева, това момиче живее поп-звезда. В тебе има голям артист." И както Мария каза, не просто артист, грамотен артист, музициращ артист. Някой, който има хоризонт пред себе си. Браво! Това е ужасно трудно. На тебе трудно ли ти беше да свириш и да пееш? Това е висша клас. Да, определено е страшно трудно да мислиш за две неща едновременно и в същото време да вложиш страшно много чувства в това, което правиш. А любовта помага ли? Определено. Не те обърква. Подкрепя ли те, Иван? Да. Гласувайте за Михайла на номер 17412. Благодарим ти, Мише. Успех!